работим. Господин Рачев, загуба, но едно много добро представяне срещу претендент за влизане в FBET лига. Да, но това не ме топли лично мене. Да, жалко, играхме наистина добре, но според мен не заслужавахме да загубим, защото бехме отбора, който искаше повече победата, играхме с много желание и агресия. Жалко, че младостта и неопитността на някои футболисти доведе до грешка, но това го има нормално. Продължаваме да работим, гледаме напред и така. Все пак, какви позитиви ще извлечете от този мач, в който, по мое мнение, футболистите се представяха на едно много добро ниво? Особено в сравнение с мача с Каряна, да кажа. Да, и аз това казах, че днеска бехме много агресивни, разигравахме добре, имахме добри атаки. Това са все положителни неща. Аз обичам този стил на игра с много разиграване, с постепенни атаки. Днеска имаше добри атаки, добри ситуации, но за съжаление можахме да отбележим гол. По време на самия матч вашите футболисти имаха доста претенции към съдийската тройка. Вие как видяхте техните отсъждания? Съдиите, какво ги коментирам? Така се реши и така се свири. Въобще не искам да коментирам съдиите.